Здравейте! Аз подкрепям вашето право на протест. Вие имате право да защитавате вашите интереси. И затова сте се събрали тук. Обаче искам да обсъдя някакви подробности и детайли с контактна група от вас, ако имате излъчена такава. В уведомлението за протеста беше посочено име Ахмед. Да, аз съм тук. Заповядай, ако имате контактна група. Да, само да кажа пред всички. Първо ви благодарим, че слязохте между нас. Ние тук сме на протест като цяло мирен. Тук сме, за да ни се чуе гласа от всички институции. Писали жалби, възражения, никой не ни отговори като хората. И сега сме тук. Надяваме се и вие, и всички заинтересовани институции да ни съдействате, да сме заедно и да работим в интереса на нашите съграждани, като цяло в нашия интерес, а не на интересите на чужди инвеститори, които с нищо не могат да гарантират здравето ни, здравето на децата ни, семействата ни, земите ни и като цяло в България само това ни остана като ценност. Плодородни земи, гори и семействата ни, които на ръба водят борба за оцеляване.